Има едно общо нещо между всички тези силни, успешни жени от поп-културата, независимо дали са истински личности или пък са измислени. Селена Гомес, Тейлър Суифт, Катнис Евърджин, Елза, Дафни от Бриджъртън, до една са най-големите дъщери в семейството. Което само по себе си създава още изключително много характерни за големите дъщери допирни точки между тях, в които, ако и вие като мен сте голямата дъщеря в семейството, веднага ще се припознаете. Всички те са супер целеустремени перфекционисти, които не се изпират пред нищо, когато искат да постигнат целите си, да защитят семейството си. Едновременно с това обаче са хронични работохолици, които не могат просто да седнат и да си почиват. Винаги се съмняват в себе си, в постиженията си, в успехите си, в бъдещето си. Смятат, че не са достатъчно добри в нищо. Освен това са професионални people pleasers, които ще направят всичко, за да се впишат в това общество, освен да се покажат такива каквито са и просто да бъдат себе си. Ако като мен си голямата дъщеря в семейството и си кликнала на това видео, както аз кликнах на едно такова видео преди няколко месеца, защото може би си се препознала или в заглавието, или в някои от всички тези неща, които изредих. Моля те, седни, направи си една чаша кафе, или като мен една чаша чай, или едно вино си сипи, може това да е вино, никой не знае. И нека поговорим за травмите, които могат да се създадат в живота ти, в детството си, от това, че си голямата дъщеря. Знам, че ние големите дъщери не обичаме да говорим за травмите си, защото смятаме, че това ни прави център на вниманието, а пък не е много хубаво, а пък ние винаги сме people pleaser, все на другите да им е добре. Не. Нека един път да поговорим за нас. Преди да сме навлезли в темата обаче, мисля, че е редно да кажа здравейте и добре дошли в На кафе с Тонка. Може би това е едно своеобразно съживяване на една поредица, която бях започнала в YouTube доста отдавна, още когато направих канала си. Тя се казваше На кафе с Тонка. Идеята беше да бъде нещо като подкаст, където да каня различни гости, най-често приятелките ми, да си говорим за теми свързани с личностното развитие, да споделяме различни преживявания. Тази поредица умря. Всъщност и аз не мога да кажа защо. Обаче напоследък виждам как във видеята си влизам редовно в някаква роля, защото трябва да ви представя някаква информация, да ви науча на нещо, да стигна до дъното на това, което обяснявам, докато ви задържам вниманието и осъзнавам, че имам нужда от някакъв формат, към който да насочвам креативната си енергия, обаче някакъв дълъг формат. Естествено, автоматичният вариант е да си направя подкаст, обаче много пъти съм говорила за това нещо, защото знам, че искате да направя подкаст. За сега няма да се случи, защото създаването на един подкаст като бизнес решение не е нещо, което се прави ей така с лека ръка, защото най-малкото човек трябва да седне да си измисли за какво ще говори. Това са супер много теми, не мога просто да седна и да ви говоря. Днеска правих това, утре правих онова. Трябва да има някаква структура, отделно трябва да помисля има ли гости, няма ли гости и най-вече нещо такова трябва да има спонсори. А спонсорите в канала ми, както виждаме, все още не са на хоризонта, макар че много ми се иска да бяха. Затова, като компромисен вариант, се връщаме на кафе с Тонка. С този един епизод ще видим дали ще продължим. Преминавам по същество. Избрах тази тема като за първи епизод, може и да е първи единствен, както казах, нищичко не обещавам. Избрах темата с синдрома на голямата дъщеря, защото това е тема, която постоянно се върти в живота ми през последните месеци. Не само през последните няколко дни, не само през последните седмици, ами наистина месеци постоянно се появява отново и отново в главата ми и виждам как до огромна степен аз съм изградила характера си, начина си на общуване, изобщо начина по който съществувам на този свят и в това общество, благодарение на това, че съм голяма дъщеря. Ще навлезем много дълбоко в темата, но като за начало просто ще кажа, че за пръв път попаднах на цялото това нещо с синдрома на голямата дъщеря в YouTube, когато една от ютубърките, които следвам, казва се Unjaded Jade. Между другото, много хубав канал има, тя също се занимава с личностно развитие. Много приятно и е много такава истинска, въобще не е някаква претруфена. Jade беше направила едно видео точно за синдрома на голямата дъщеря. Нейното беше супер спонтанно. Стояла е, говорила си с семейството си, с някаква нейна приятелка, която е била на гости и изведнъж осъзнала, че брати, който е малко по-малък от нея, има много по-различни преживявания. Първо, като момчето в семейството и второ, като по-малкия брат. Оттам седнала да си мисли и изкарала супер много доказателства, че големите дъщери имаме едни определени характеристики, които са подобни през страшно много от нас. Седнала е да снима това видео, както казах, супер спонтанно, обаче то беше толкова честно и толкова много ме докосна, че
усетих, че и аз искам да направя една такава своя версия на нейното видео. Ще го сложа между другото в коментарите, ако искате да го гледате след това видео за малко повече информация. Когато гледах това видео, аз мисля, че се разплаках, или ако не се разплаках, от самото видео, това, което чух в него, предизвика такива размисли в мен, такива емоции, че се спомням как записвах сигурно 15-минутни гласови вече на една от приятелките ми и обяснявах, че толкова много съм се видяла в цялото това нещо и тя като голяма сестра, защото нейната ситуация в семейството също е такава подобна като моята. Мисля, че ще се види. С нея започнахме страшно много да говорим по темата и наистина много от белезите на големите дъщери бяха подобни. Това, което имах аз в себе си като части от характера си, го имаше и тя. Обаче тук забелязах първото интересно нещо, че различните характеристики са много тънки, в смисъл разликите между тях са много тънки и много зависи как точно изглежда семейството ти, за това какви точно характеристики на голямата дъщеря ще развиеш. И е много важно да го спомена това нещо, защото смятам, че една много голяма част от вас със сигурност ще се препознаят във всичко, което ще кажа, но една друга част няма да се препознаят, просто защото семействата ви изглеждат по различен начин. Затова като за начало, преди да премина към всичките различни белези на голямата дъщеря, които лично аз съм видяла в своя живот, през моята си призма, през моите си преживявания, искам да ви разкажа малко за моето семейство и изобщо каква е нашата динамика. Ако ме следвате от повече време, най-вероятно знаете, че аз съм голямата сестра в семейството, имам по-малка сестра, като с нея имаме цели 11 години разлика. Не сме от втори бракове, така нататък, не сме деца на разведени родители и всякакви такива неща, просто нашите са се позабавили. Аз много ги молих да си имам сестричка, нали, естествено брат или сестра. И в един момент нещата се случиха и когато бях на 11 се роди сестра ми. Преди да ви разкажа каква е моята връзка с сестра ми, ще кажа, че ние като цяло сме много сплотено семейство, имаме много добри взаимоотношения. Най-малкото факта, че аз съм току-що станах на 23, живея с тях, нямаме някакви проблеми в къщи, не се караме, освен за някакви неща, които са естествено много типични за всяко едно семейство. Може би и заради това, когато сестра ми се роди, аз взех някаква роля като на втората майка. Никой не ме е карал да поемам някакви ангажименти с сестра ми. Особено пък в началото, защото естествено особено след толкова много години, след като си бил само дете, се появи второ дете в семейството, е нормално да се появи ревност. Заради това родителите ми никога не са ме карали да взимам някаква такава важна роля в живота на сестра ми, в смисъл да се грижа за нея. Но аз, може би противно на техните очаквания, макар че не знам колко е противно, защото аз наистина много исках да имам сестра, аз взех тази майчинска роля и като ви казвам майчинска роля, аз съм си отгледала дете. Общо взето. На 11 години аз бях толкова заинтригувана от всеки един етап от развитието на сестра ми. Още откакто беше бебе, аз бях част от всичко. Сменяне на памперси, още преди това. Избиране на колички, детски столчета, пазаруване за бебето, захранване, биберони, отказване от бибероните, учене на гърне, въобще всяко едно нещо, през което минава един родител, аз съм го съпреживяла още в детството си по свое желание. Даже си спомням как стоях и още, дори като по-малка, може би като 9-10 годишна, преди въобще да имаше новината за сестра ми, когато ходихме на гости на близки приятели, които имат малки деца и когато тези приятели имаха някакви книги за родителството, аз стоях и ги четях. Ето откъде идва моят интерес към личностното развитие. Още оттам. Само чакайте някой ден, когато имам дете, аз ще седна и ще ви обяснявам как си го възпитавам. Някакви такива неща просто го виждам. Много са ми интересни тези теми от супер малка. С сестра ми до ден днешен сме много близки. Аз постоянно и помагам за някакви неща. Примерно в момента ходи на уроци по английски. Аз цяла зима я водих на тези уроци. Всеки там 2 пъти в седмицата аз съм с нея. Говорим си, общуваме си, обяснявам ми сега в този етап на живота и първият цикъл, пубертети. Просто то ми идва отвътре, идваше ми отвътре още когато бях много малка и вече, тъй като съм свикнала супер много с тази роля, съвсем ми идва отвътре.
Обаче тук идва, може би, една от първите грешки на родителите ми, с които сме се говорили всъщност на тая тема. Може би малко бегло. Аз не ги обвинявам, естествено, просто наблюдавам какво се е случвало. Родителите ми вместо да ме спрат, още когато съм била на 11-12 и съм поемала толкова голяма роля в отглеждането на сестра ми и в това какво се случва с нейното развитие, те се радваха на това нещо, може би дори се възползваха от него, не за да ми дадат аз да си отглеждам сама чуждото дете, на което аз не съм му майка, естествено. Ами, може би просто за да се възползват от възможността, защото аз съм показвала, че го искам, че ми е интересно. Спомням си как още когато бях в 5 клас, защото аз бях в 5 клас, когато сестра ми се роди, майка ми, естествено като всяка майка, която е вече толкова вглъбена в майчинството, след като аз се прибирах от училище, тя най-после успяваше да се отърве от бебето, примерно за 10-15 минути, като ми го даваше. И аз си пишех домашната с бебето, на ръце го приспивам и пиша домашна по математика. Затова до ден днешен не съм добра по математика. Та тя ми го даваше, за да може да влезе да си измия косата. Примерно да си измия и да се изсуши. И това с времето прерастваше във всякакви други такива ангажименти. Примерно и двамата сме заети, докъсно сме на работа, можеш ли да вземаш сестра си от градина или от училище, общо взето всеки ден в следващите еди си колко години. И никога не са ми казвали, трябва да го направиш, нямаш избор, но просто защото аз винаги съм била емпатична и натурално ми е идвала тази роля да се грижа за хората. Както за родителите ми, така и за сестра ми, винаги съм се съгласявала, винаги съм си изграждала ангажиментите и заниманията около това, да се грижа за сестра ми, да правя това, което трябва и е правилно спрямо родителите ми. Имайки предвид, че сега сестра ми е 5 клас, аз дори съм я предизвиквала така да си говорим за това нещо. Викам, че представяш ли си мама и татко сега да се родят още едно бебе и ти да си неговата голяма сестра, което, нали, спрямо възрастта на родителите ми няма много как да стане. Затова аз предлагам следния вариант. Представяш ли си аз сега да си родя едно дете и ти да поемеш някаква така доста активна част в отглеждането на това дете. И естествено, както сестра ми не си го представя, така и аз не си го представям, защото човека, сякаш който е тя в 5 клас, е много по-различен от човека, който съм аз. Просто защото тя е малкото дете, аз съм голямото дете. Предстои съвсем скоро, между другото, да проуча темата за синдрома на малкото дете. Ще ми бъде много интересно. Намерих си едно видео, не съм го гледала още, ще го сложа и него долу в описанието на една психоложка. Направо ви слагам и едно видео, което е за голямата дъщеря, пак на същата психоложка. Не съм ги гледала, защото няма време да проуча допълнително за това видео, извън нещата, които вече бях проучила. Но смятам, че ще е много интересно, защото наистина всяко едно обстоятелство създава едни определени характеристики в характера ни. Та, сестра ми, защото е малката дъщеря, не че е бебе, не че е някаква супер такава заблудена или нещо от този сорт, но на фона на мен и ролята, която аз исках да поема като голяма дъщеря, тя е много различна. Другото нещо за семейната динамика, за което искам да говоря преди да ви разкажа за характеристиките на синдрома на голямата дъщеря, е това кои подред деца са родителите ви, защото смятам, че това също е много интересно. Не съм гледала нищо така по-научно точно за тази тема, обаче го забелязвам в някакви характеристики на родителите ми, плюс на сестра ми, които ги няма в мен. Даже доскоро много се ядосвах, защото примерно най-много го забелязвам това нещо, като си говорим за любов. Аз съм ултра голямата дъщеря с един списък с изисквания, които искам човека до мен да има, които не са някакви извънземни неща и не са неща от типа да има плочки, да е фитнес инструктор, такива работи. Ами да бъде адекватен човек, емоционално интелигентен, да има някаква стабилна професия или поне да има изгледи за това да си изгради някой ден такава професия. Да може да му се има доверие. Знаете за какви неща говоря, ако сте гледали видеото, в което говорих за това как човек може да си манифестира здравословна връзка. Ако не сте го гледали, ще го сложа тук, защото аз лично доста се гордея от това видео. И като разказвам за тези неща на родителите ми, те са доста потресени. Винаги казват: не дей така да си ги слагаш тия неща, защото тя любовта като те удари и ти нямаш избор. То просто така идва от нищото. И аз им казвам: хубаво де хора, как така вие смятате, че ти не можеш да контролираш някаква емоция? И те започват: ами не можеш, че ще видиш някой ден като ти се случи. Не казвам, че няма да видя, може и да видя. Но смятам,
че няма да се случи чак така, защото аз съм им казвала, добре де, вие не се ли замисляте, че аз, примерно, като съм била в Холандия, като съм учила там, е имало все някакви хора в обкръжението ми, мъже, които да ми направят някакво впечатление. Обаче, винаги съм си казвала, не, няма как да стане, ти не можеш да влезеш в отношения с тях, защото, примерно, те са холандци и те искат да си останат в тяхната държава. Аз имам план, моя план е да се прибера в България. Точка! Аз не правя компромиси с тези неща. И с нашите винаги сме имали много голямо неразбирателство около тази тема и като започнах да си говоря с техните приятели, забелязах много ясна схема за това кой как мисли, кой е на моя страна, кой е на тяхна страна. Всичките хора, които бяха на моя страна, мислиха като мен, така си бяха изградили някаква представа за живота си напред, за човека с когото искат да са, бяха големите деца и най-вече, това е много важно, големите дъщери. Оттам аз осъзнах, че всъщност в моето семейство аз съм единствената голяма дъщеря. Всички други са по-малките деца. Майка ми има още една сестра, но тя е по-голяма от нея. Баща ми има още един брат, но той е по-голям. Сестра ми естествено има мен и аз съм по-голяма от нея. Това много често, преди особено, когато не разбирах цялото това нещо, не бях запозната с тази концепция, ме караше да се чувствам много неразбрана, някак си самотна. Усещах, че някой път има някои теми, за които аз не мога да изразя как точно се чувствам, не мога да призная, защото изпадахме в едни такива конфликти и никой от тях не ме разбираше и най-после разбрах защо е така. Аз просто съм единствената голяма сестра в това семейство. Това е окей. И сега забелязвам, че някакси тези конфликти много по-лесно се разрешават, просто като кажа, ами хора, сори, вие никога няма да ме разберете, защото аз съм единствената голяма дъщеря. И сега не стига, че ще ви кажа, че не ме разбирате, дори ще ви кажа как е най-добре да си живеете живота, като голямата сестра, като втората ви майка тук на всички, нищо, че аз съм ви дете. Това беше цялата background information, задна информация за семейството ми, за нашата динамика. Както казах, смятам, че е супер важно за всичките характеристики, за които ще говоря по-късно, защото ако вашата семейна динамика е като моята, ако вие също сте голямата дъщеря, но с толкова голяма разлика между следващата дъщеря или там следващото дете, ако също сте от семейство, което е сплотено, в което родителите са втори деца, може би ще се видите малко повече във всички тези неща, които ще изброя. Казвам го, защото като си говоря конкретно с братовчетка ми, която също е по-голямата дъщеря, обаче при нея възрастовата разлика е много по-малка. Мисля, че имат 4-5, не съм сигурна, години разлика с нейната сестра. Нещата, които аз казвам, са много чужди за братовчетка ми, защото тя е била много по-малка, съответно нямало е как да вземе тази майчина роля по начина, по който аз съм го направила. Отделно там е имало много повече завист заради малката възрастова разлика, но пак има много сходни неща, в които смятам, че каквато и да ви е динамиката, ще се видите. Така, стигаме вече до страничните ефекти на това да си голямата сестра. Първото нещо, и това може би е основното, е това, че държиш винаги всичко под контрол. Винаги всичко трябва да е така, както ти си решила, защото само единствено твоя начин е правилен. И това само по себе си като характеристика има толкова много подтеми в себе си, така че реших въобще да не го гледам като една единствена характеристика, ами просто да го спомена и оттам нататък вече всичко, що годе, което ще кажа, влиза под тази шапка на това, че като големи дъщери искаме винаги всичко да е под контрол. Започваме с една, в която вярвам, че страшно много големи дъщери ще се припознаят. Това, че има желание да си перфекционисти. Първото нещо, което ми изниква в главата, когато спомена това нещо, е, че като големи дъщери, може би по-скоро като най-големите деца в семейството, защото естествено има случаи, в които над големите дъщери има примерно брат. Но както казах, в случая говоря, може би по-скоро от моята гледна точка, за моя си опит. Като големи дъщери ние сме били опитните зайчета на родителите си. Тоест, всеки един родителски подход, който те са използвали, първо е бил тестван върху нас и след това вече е бил хвърлен така малко по-свободно върху по-малките. Съответно, когато ние някъде назад в годините сме се връщали от училище, директно ми изниква, мисля, че в втори-трети клас бях имала някаква двойка на думи или на азбуката по английски, нещо такова, и се бях върнала с нея и до ден днешен си спомням как бях седнала на масата
И баща ми казва, че нали човек трябва да учи, трябва да се старае. И едновременно с това пък съпоставям как сестра ми понякога, както всеки друг ученик, се връща с някоя друга по-ниска оценка. И при нея по-скоро разговора е спокойно. Ти ще я поправиш, няма проблем. Да, ето сгрешила си, но няма проблем. При мен винаги е имало проблем, много повече отколкото при нея. Което естествено с времето се натрупва и ни прави перфекционисти, карани да си вдигаме супер много очакванията за себе си. При много големи дъщери това се манифестира под формата на отлични оценки. Много големи дъщери са отличници, даже са склонни да се занимават с някакви сфери като медицина, право, стоматология, неща, които са изключително трудни, изключително академично така престижни и много голяма част от тези големи дъщери това нещо го правят подсъзнателно, просто защото летвата за тях винаги е била изключително голяма, защото между другото смятам, че когато си момичето в семейството, летвата така или иначе е по-голяма за теб, защото всички си казват за момчетата, те са просто момчета, то за тях е нормално. За тях е нормално да правят бели, за тях е нормално да имат ниски оценки, докато момичетата не могат в обществото като цяло нямат право да грешат толкова много, колкото момчетата. Защото най-малкото то няма такова изказване, то е момче, те момчетата така правят, те момчетата дивеят, те момчетата се заяждат с момичетата, които харесват. Така че винаги дъщерите са малко повече натискани за разни работи. Също заедно с отличните оценки, много често при големите дъщери се проявява това нещо като огромни кариерни цели. Аз в училище никога не съм била много състезателна, не знам защо. Аз започнах някакси така да се развивам малко повече, горе-долу от университета. Обаче още в училище имах някакви много ясни цели за работата си. Не съм имала изобщо никога перфектно отлични оценки да залягам върху учебниците, но като става въпрос за кариерата, аз винаги бях с супер такъв подробен план и винаги целите ми са били невероятно високи, това до ден днешен. И как се постигат тези високи цели? Чрез план. Винаги съм била човека с плана, с календара. Аз бях, може би, единствената, малко като откачалката в класа, която в 10-11 клас имаше bullet journal, ако се сещате онези с дето си ги рисуваш. Супер подробно гледах една в YouTube, Аманда Рейчли. Винаги бях с плана навсякъде, защото винаги имах супер много отговорности. Вземи сестра си оттам, закарай я там, еди си кога има рожден ден, някой си. Спомням си как мисля, че още в 5-ти клас са ме пращали, понеже учих в различен квартал от този, в който живеехме. Там имаше един магазин, в който памперсите бяха на малко по-ниска цена. И мен майка ми ме молеше след училище да отида да взема един голям пакет с памперси. Памперсите не се носят лесно, да ви кажа, те са тежки. И този пакет с памперси съм го мъкнала сигурно 30-35 минути от другия квартал пеша до вкъщи. Това са неща, които сестра ми не е трябвало да прави. Тя до ден днешен някой път ми звъни и ми казва: може ли да ме вземеш от училище, защото вали? Извинявай, ти не стига, че се качваш на автобуса, аз трябваше да вървя докато вали 30 минути и нямах голяма сестра, дето да кара кола и да дойде да ме вземе. Та заради това, защото човек трябва да си планира ежедневието, която няма голяма сестра, на която да разчита. Аз бях с планерите. Знаете, че имам цял плейлист продуктивност, планиране, мисля, че продуктивност се казва, в който ви показвам начини за планиране онлайн, офлайн. За големите сестри това е много типично, защото в крайна сметка ти трябва да оркестрираш цялото семейство, кой къде трябва да е във всеки един момент. Наближава ли някакъв рожден ден, майка ти ще ходи на рожден ден, има някаква приятелка, която има рожден ден, тя ще дойде при теб за съвет. Няма да пита баща ти, няма да пита малката ти сестра. Тя ще пита веднага теб, защото ти не стига, че си най-голямото дете, ти си като вградената най-добра приятелка, на която майка ти се опира. Дори не само за някакви такива материални неща, ами за психологически съвети, но ще стигне до тази точка. Взех да ги намесвам нещата, продължавам с перфекционизма. Перфекционизма се прокрадва и като става въпрос за подредбата в къщи. Много често големите сестри са хората, които искат всичко да им е супер чисто подредено. Примерно, ако живеете с съквартирантки, това на мен ми се е случвало, аз винаги съм била човека, който не може да живее, не мога, аз направо откачвам. Получавам някакви такива неприятни усещания в тялото, като си помисля как съм живяла с съквартирантки, които са били доста разхвърляни, мръсни.
Оле, ако знаете тази, с която живях, когато бях в Холандия, втората година, майко мила, добре, че учи на стаж там за 6 месеца, че да се отърва от нея, тя беше отвратителна. Това нещо с перфекционизма, между другото, създава проблеми понякога с хората, с общуването ни с хората, защото тъй като сме свикнали всичко да е по нашите правила, дори в семейството, защото цял живот сме вкарвали това семейство в релси, оркестрирали сме разни неща, след това ние не можем да приемем, че е възможно някъде, някога, някой да не е на нашето мнение и да не е съгласен с нас. Защото ние до такава степен го оркестрираме семейството, че някой път, когато не ни е място да го правим, също го правим. И като говоря за перфекционизма, няма как да не спомена страха от провал или може би по-скоро вярването, че никога не сме достатъчно добри. Вярването, че нямаш никакъв талант, ясно изявен в каквато и да е сфера, единствената причина да успяваш в някакви сфери, в някакви посоки е това, че ти си перфекционист и не спираш да се опитваш отново и отново и отново, падаш и ставаш, съответно, когато толкова много труд и усилия влага един човек в дадено нещо, естествено, че ще се получи. Но никога нищо не ни идва така натурално и постоянно се чувстваме като натрапници. На мен, между другото, много често ми се случва сега, след като вече съм си изградила някакво малко или много, може би малко, но нали, име в социалните мрежи, да ме канят на някакви места и аз да си мисля, че нямам право да съм там, на тези места, с тези хора, защото нищо от това не ми е дошло така натурално. Всичко е дошло чрез много проби, грешки, опити, падания, ставания, много блъскане, много работа. Съответно, аз подсъзнателно си мисля, че не трябва да съм там. Както казва Тейлър Суифт, нейните известни думи в песента Mirror Ball, мисля, че беше в тази песен: I've never been a natural, all I do is try. Ето тук някъде ги усещам. Даже имам плейлист Taylor Healing My Trauma. Както казах в началото на видеото, тя също е голямата дъщеря, а заради това толкова много се виждам в нея за разни неща. И последното нещо, което създава перфекционизма в нас, е постоянното чувство за тревожност отново, защото няма да успеем в нещо, ще се провалим. Постоянния страх, че живота ни може да се разпадне така веднага. На секундата просто ще допуснем някаква грешка или някой ще ни предаде и вината няма да е негова, вината ще е наша, защото ние не сме го видели това нещо. Не сме видели признаците, че той човек не става. Също така, тъй като сме перфекционисти, ние смятаме, че има определена траектория, по която живота ни трябва да върви. Във всеки един момент, когато нещата не се случат така, както сме очаквали, започваме да изпадаме в някакви драми от типа: защо всички мои приятелки в момента правят това? Защо всички имат гаджета? Защо някои са сгодени? Защо имат постоянна работа? Защо получават еди си какъв доход? Защо не живеят с родителите си? И постоянно се сравняваме, защото нечия чужда реалност е била перфектна за нас в главата ни и не се е случила точно така. И тъй като сме перфекционисти, не можем да го преживеем. И като споменах тревожността, няма как да не се спра на това нещо, защото това е нещо, което в последните години постоянно се появява отново и отново в живота ми. Естествено, че като имаме някакви такива страхове, тревожността е неизбежна. Някой път се стоя и се работя и зависимост от това дали съм така в добър или в лош ден, мога да видя една ситуация по толкова различни начини. В добър ден, ако кача видео и има примерно 15 000 гледания в TikTok, да кажем, ще се кажа: о, добре, това е доста нормално като за мен. Не е проблем. Малко по-ниско е, нали, от нормалното, но няма нужда всяко едно видео да е вайрал. Ето, хората сте написали хубави коментари. В лош ден аз ще си кажа: о, не, сега трябва да вляза и да хиперанализирам това видео, да видя какво точно не съм направила така както трябва и да намеря всяка една грешка в следващото видео, да я поправя и това видео да има 200 000 гледания. И така за всеки един аспект от живота ми. Следващата точка е също много любима за мен. People pleaserството. Мисля, че на български people pleaserство беше като угодничество. Това е понятието за хората, които угаждат на другите хора. Т.е. например, склонни сме да казваме да за някакви неща, на които не ни се ходи, някакви неща, които не ни се правят. Склонни сме винаги да се опитваме другите хора да са добре, съответно да потъпкваме нашите желания, нашите нужди. Аз последните месеци, мисля, че може би дори години, работя много сериозно над people pleaserство, да си го излекувам,
Но като бях по-малка, леле, толкова много исках да се харесам на хората, за да се впиша, че се е случвало да правя неща, които изобщо не искам да ги казвам, че съм ги правила и че се случвали, само и само защото готините хора, с които аз исках да общувам, ги правеха. И мен ме беше страх да бъда индивидуалист. Между другото, забелязвам, че сякаш малките деца са много по-свободни да бъдат индивидуалисти. Виждам го в сестра ми, между другото. Тя е много голям индивидуалист. Аз дори много и се възхищавам. Някой път взимам от нейните съвети, защото на нея наистина не й пука какво ще помислят хората за нея. Докато големите дъщери, тъй като винаги големите, може би, амбиции са били върху нас, независимо дали родителите ни са много амбициозни. Примерно, моите не са. И никога не са го слагали толкова много върху мен, но въпреки това, когато си първото дете, родителите ти пак имат някакви такива дори леки наклонности. Съответно, аз се моделирах така, че да съм с готините хора, защото винаги съм имала заради родителите ми големи очаквания към себе си. Тук идва и манията винаги да създаваш добро впечатление на хората. Дори до ден днешен си спомням как, когато бях 8 клас и бях вече в ново училище, в гимназия, в нов клас, на първия учебен ден аз толкова се опитвах да се държа като хората около мен, да говоря по начина, по който те говорят. Толкова бях излязла от себе си, като човек от идентичността си, че гледах просто какво правят и го повтарях само за да може да съм част от тях и да се впиша, защото най-големия страх на people pleaser, може би дори на голямата дъщеря, е това, че някой ще реши, че ти си странен, че си различен. И това от 8 клас после продължи толкова дълго време и опитите не бяха успешни, нека да ви кажа, не можах да се впиша чак толкова много, чак вече накрая. Това до ден днешен се появява в живота ми, примерно ако отида в някоя държавна институция, най-често ми се случва. И ако някой не се държи добре с мен, аз няма да му кажа нищо. Даже ще стоя и ще си мисля, този човек просто има гаден ден. Сигурно аз съм проблема по някакъв начин. Което е толкова абсурдно и толкова си ядосвам, но мен ме е страх от конфликти, защото не искам хората да си мислят лоши неща за мен. Съответно съм склонна да стоя и те да му нападат и аз да си казвам, айде още малко, аз ще се свърша тук работа в тази институция и после ще се тръгна, кой откъдето е, няма да се видим повече с вас, госпожо. Случвало ми се, когато имах бреките, да стоя в стола на заболекарката и тя нещо по невнимание да ми закачи, примерно с някои от тези инструментите венеца и аз нищо да не кажа, защото ме е срам. Или като бях по-малка, не съм ходила на маникюр, като бях по-малка, ще да казвам нещо за това. Може би да съм ходила един път, тогава не беше популярно така, което беше добре. Да си още в училище и да ходиш да си правиш маникюри. Може би един път в лятната ваканция си бях направила примерно срещу 12 клас. Тя прави нещо, което на мен не ми харесва и просто ми избожда очите и аз няма да й кажа. Един месец ще се разхождам с този маникюр, дето не мога да го гледам, даже ще съм склонна, това съм го правила. Прибирала съм се и съм си дооправила ногтите по някакъв начин, за да ги поправя. И аз съм видяла в салона, че тя ми ги прави както не искам и нищо не съм казала. Заради това съм много благодарна, между другото, за маникюрската ми в момента, защото всеки път проверява, питам ми харесва ли че. И вече, защото съм работила така през годините, съм склонна да й кажа, както казах, работя по people pleaserството си, защото при мен беше много ясно изразено. Другото нещо, на което никога няма да каже не голямата дъщеря, и това може би е най-ясно изразено, няма да каже не на семейството си. Ако твоето семейство иска нещо да направиш, ти ще го направиш против всякаква твоя воля, планове, календари, графици, ангажименти, само и само да не ги разочароваш, защото най-много от целия свят и от всички неща искаш те да са щастливи и да не ти се карат, да не създаваш напрежение в семейството. Имало е моменти, в които, примерно, не съм имала изобщо време през деня да подредя, да поизчистя в къщи. Обаче някак си против всякакви закономерности съм намирала време, бързала съм супер много, само и само за да може после да се приберат и да не са разочаровани от това, че е супер разхвърляно. Или пък имало е случаи, в които толкова много съм искала да изляза с моите приятелки, когато сестра ми е била по-малка, че аз съм излизала с тях, тръгвала съм си, отивала съм да я взема, примерно от градината, да я прибера, изчаквала съм нашите да се приберат и пак съм излизала с тях, защото те още са вънка. Връщам се към примера с майка ми и с приятелката там за рождения ден.
ако майка ми е канена на някакъв рожден ден, примерно на нейна колежка, 100% е сигурно, че аз съм участвала в избора на подаръка. А ако някоя колежка на майка ми гледа това видео, нека да ви кажа, аз съм ви избрала подаръка. Защото майка ми идва и или ми казва какво смяташ, че трябва да подарим на ейди си коя жена. И аз започвам да питам, опиши ми я, какво харесва, от какво се интересува. Или ми казва, ей, тук имам няколко идеи, коя да изберем и как можем, примерно, да я освежим. И заедно с майка ми ще отидем до мола. Аз ще се отделя естествено от времето да отида с нея до мола, да купим подарък на нейната колежка. Аз дори не съм канена на този рожден ден. Просто аз чувствам необходимост да помогна на майка ми, защото винаги всички трябва да са доволни. Дори когато реших вече да се работя над people pleaserството, да го контролирам малко, семейството ми много почна да се шокира на моменти, когато аз казвах не на някакви неща. Даже се сещам за една конкретна ситуация. Баба ми беше в Бургас. Тя, защото не живее в Бургас. Мисля, че с някакви нейни приятелки на някаква екскурзия и ние се бяхме видели сякаш скоро и аз имах някакви планове и не исках да отида в Несебър с колата, за да ги видя. И тогава казах на нашите не, аз ще спра да казвам да на всяко едно нещо и ще започна от време на време да си правя каквото си искам, когато сметна, че морално е правилно в дадената ситуация. И те направо много странно реагираха, даже си спомням, че баща ми каза да не чувам такива думи, какви са тия неща. Майка ми тя се включва. Понякога човек трябва да прави неща, които не иска да прави и аз само стоя и си мисля, вау! Целият ми живот, общо взето, правя някакви неща, които не искам да правя и все са някакви компромиси. И последното, което съм си записала за тази точка е, че не се вписваш в обществото и винаги смяташ, че ти си различната. Това го осъзнах покрай това, че слушах Тейлър Суифт. Съжалявам, че пак я намесвам, но тя има много голяма роля в моя живот в момента, така че гледате ли канала, ще слушате за нея от време на време. Тейлър Суифт има много популярна песен, всички сме слушали, Антихиро, в която тя общо взето говори за несигурностите си, за това, че се чувства различна. Реално песента е мега тъжна, въобще не е поп хита, така с готина мелодия, който смятаме, че е. Доста е тъжна песента, защото тя казва, например, че винаги се чувства много голяма, много различна, че не може да се впише сред останалите хора. И тази песен ме върна толкова назад, може би когато съм била на 15, 16, 17, как постоянно си мислех, леле, нещо сякаш ми е сбъркано. Защо съм толкова различна? Защо никога не мога толкова много да се впиша тук и там? И тогава това беше много ясно изразено, защото аз не си позволявах и да съм себе си. И много сериозно потисках истинското си аз. И точно заради people pleaserството големите дъщери са много склонни да знаят, че са различни, защото за да си people pleaser, че трябва да си много добър четец на хората, на езика на тялото, на общуването, че си наблюдател, че си наполовина психолог, според мен, ако си people pleaser, особено по този начин, по който не само, че правиш нещата, които хората искат, ами ти копираш поведението им. Съответно, че знаеш, че всички други се държат по този начин натурално, обаче ти не се. Трета точка, трето нещо, което е много характерно за голямата дъщеря, страх от провал и това да разочароваш семейството си. Ако върнем лентата, може би малко над половин година назад, леле, то скоро ще стане една година, това беше юли на 2023, когато ме скъсаха на дипломната работа. Ако сте пропуснали целият този епизод в живота ми. Това, което се случи, миналата година по това време бях в последния семестър на университета и пишех дипломна работа. Супер много се постарах, буквално пишех денем и нощем. Толкова много се бях вглъбила в това нещо, че само това правех. Дори не влизах в социалните мрежи, само и само да мога да я завърша. Постарах се, предадох я и системата в университета ми е такава, че те ти казват, че си минал писмената част и след това 2-3 дни по-късно ти вече трябва да си в Холандия за устната част. Естествено, за да си в Холандия за устната част 2-3 дни по-късно, ти вече трябва да си купил самолетни билети. И тъй като 2-3 дни пък след устната част е самото дипломиране, ако искаш някой да бъде с теб от семейството ти на дипломирането и да се снимате, трябва и за тях да си купил самолетни билети. Просто някакъв ужас, супер, не е интернационално създаден, което за мен е скандално, при положение, че университетът е интернационален, те си ни канят като интернационални студенти, но това е друга тема. Аз бях организирала цялото пътуване, защото как няма да завърша?
Аз съм човек, който никога в 3-те си години студентство не се е налагал да повтаря какъвто и да е изпит, каквото и да е задание, задача. Всъщност само един път съм повтаряла една задача, един проект и то не беше по моя вина, беше защото един от групата ми, понеже в Холандия много от нещата са такива отборни, все тимворк, винаги тимворк. Та един от групата ми не си беше свършил своята част от презентацията или не влезе в презентацията, нещо такова и ни скъсаха и трябваше пак да го правим. И щом аз имах такива преживявания, няма как да ме скъсат. Запазих самолетни билети, запазих хотели, направих супер подробна програма като голямата дъщеря, естествено, за това какво ще правим във всеки един ден, къде ще ходим. Подготвих си тоалета за дипломирането, всякакви подробности. И какво се случва, когато аз съм на летището, за да излетя вече за Холандия. Трябваше първо аз да излетя и нашите щяха да дойдат няколко дни по-късно. Получавам обаждане от супервайзърката ми за резултатите на писмената част и се оказва, че не съм минала. И цялото това пътуване, което аз съм направила за дипломирането, всъщност се хвърля на вятъра. Ей, такъв провал не съм чувствала. Не само защото се бях провалила в това да си напиша дипломната работа и да я направя от първия път като перфекциониста, който съм, защото не стане ли от първия път, просто света се разпада. По-големия провал беше, защото бях пратила семейството ми за зелен боб. Една работа имах да свърша. Зелен боб ли казах? Няма такова нещо зелен боб. Откъде го измислих? Няма зелен фасул. Добре, се тая. Та една работа имах да свърша. Просто трябваше да мина там дипломната работа, тя устната част винаги се взема, всичко е наред, само мини писмената. И не можах да го направя. И заради това сега те имаха едни самолетни билети, запазени хотели за Холандия, аз не мога да ги върна, губим едни пари, какво да правим? В крайна сметка дойдоха, попътувахме се, никой не ме обвиняваше, разбира се. Просто аз, като голямата сестра, с най-големите цели в живота, с най-големите очаквания, трябва да направя така, че всичко да е наред. И това ме караше да се чувствам супер зле. Другото нещо, в което много често си мисля, че се провалям, кариерата. Какво работи сега дъщеря ти след като завърши университет? Ами, тя е инфлуенсърка. И не, че родителите ми не ме подкрепят, те са супер за мен подкрепящи за този тип професия, защото в крайна сметка е нещо ново. Но естествено и на тях им е чуждо, особено на баща ми, той е малко такъв. Няма ли да се намериш истинска работа и според мен не се базика изцяло. И това нещо просто мен ме преследва, постоянно ме преследва. Стоя и си мисля, дали да не запиша една магистратура, нищо, че то за моя собствен бизнес тя в момента не ми трябва. Аз мога дори да изкарам някакъв курс, нямам нужда от магистратура, за да си дигна заплатата или нещо такова, но да взема да я запиша, за да може да не се чувствам все едно разочаровам семейството ми. Дали да не си намеря още някаква работа, която е малко по-така сериозна, legit работа, за да може семейството ми да е доволно и да не се чувствам аз все едно ги провалям. Аз всъщност съм горда от професията си, между другото. Сега дори се замислям. Харесвам това, което правя, това ми е мечтата. Единствената причина да се съмнявам е това, че някой друг отстрани ще ме съди. Даже това перфектно ме препраща към последния аспект на този страх от провал, тъй като ти винаги си го имаш отзад в главата. Колкото и да се стараеш отвън да си перфектен, да си people pleaser, да угаждаш на всички, всъщност ти си като, ще използвам аналогията, правилно ли е тази дума да се използва, на Taylor Swift, дискотопка, песента, за която говоря е Mirror Ball. Ти си като една дискотопка, която като я погледнеш на светлина, като я погледнеш вечер в дискотеката, е супер бляскава, супер красива, през деня дори отразява слънцето, толкова е блестяща, толкова е красива, но реално вечер, когато загаснат светлините, тя е съставена просто от счупено огледало. И това символизира голямата сестра, това символизира people pleaser-а. Дори да не съм достатъчно добра, аз не съм добра в нищо натурално, защото съм счупена. Като счупената топка, аз ще ти покажа най-добрата версия на себе си, особено на теб, във всяка една различна ситуация, при всеки един различен човек. Обаче, когато загаснат светлините, аз оставам просто една счупена развалина. И според мен големите дъщери го осъзнават това нещо, особено people pleaser-те, защото те могат да анализират хората, съответно анализират и себе си. И това малко те така задълбавате. Тук стана много тъмна работата, така че продължавам към четвъртия синдром.
на голямата дъщеря или там четвъртия белег, че си медиатора в семейството. Както вече казах, много е важно всички в твоето семейство да се чувстват добре във всяка една ситуация. А кога се чувстват най-зле членовете на едно семейство? Когато се карат. Съответно, ти от много малка, може би още когато дори си нямала братя и сестри, си взимала тази роля на медиатор в семейство, защото най-лошото е мама и татко да се карат, нали така? И когато те се карат, ти се чувстваш ужасно. Всяко едно дете се чувства ужасно. Но особено когато имаш вече, нали, по-малки братя и сестри, чувстваш се ужасно не само защото родителите ти се карат, ами защото и по-малките ти братя и сестри трябва да са свидетели на това нещо и най-вероятно и те се чувстват ужасно като теб. Макар че по-малките братя и сестри, те може да падне бомба върху тях и те ще го преживеят това нещо. На тях сигурно въобще не им пука, но ти като голямата дъщеря, това че се забива в сърцето. Съответно ти навлизаш в спора им и започваш: нека да не се караме, нека да го оправим това нещо по някакъв добър начин, за да може да стигнем до някакъв консенсус. Или пък, не дейте да се карате по този емоционално неинтелигентен начин, не дейте да се обиждате, не дейте да си повишавате глас, да си викате. Нека спокойно да решим проблема. Големите дъщери много често са най-емоционално интелигентните хора в семейството, защото след като цял живот си се опитвал да си медиатор на семейните спорове, ти си измислил начин в главата си да ги оправяш без да се задълбочават повече, защото това е най-големия кошмар на голямата сестра. От един проблем да направиш още един голям проблем. Аз дори понякога не искам да си споделям чувствата с семейството ми, защото те винаги го изкарват на урок, а пък аз вече съм си измислила какво мисля за тази тема и ако тяхната гледна точка е различна, знам, че от моя проблем ще стане дискусия, оттам ще стане спор. Затова въобще няма да почвам да говоря за това нещо, по-добре да си мълча и да си го преживея там сама. Медиатор си включително в споровете между родителите и по-малките си братя и сестри, което допълнително задълбочава ролята на половин майка, защото ти в един спор, и не само в спора, всъщност в живота си като цяло, нямаш ясна роля. Ти не си до такава степен, примерно в моят случай каката. Ти си како майката. И хем имаш много такъв авторитет в лицето на братите и сестрите си, че ти си като равен с родителя, обаче когато детето, малкото се кара с родителя и ти заставаш между тях, е малко по-различно и тук сега в този случай кака ли си, родител ли си. Това с медиаторството е много трудно и точно заради това до ден днешен аз избягвам спорове и ме е страх от спорове, защото има ли спор в семейството, през целия ми живот това е нещо ужасно. Нещо от някой ми е казал, че е нещо ужасно, защото аз съм решила така. Ако си медиатор в споровете, естествено, за да си медиатор, до някъде ти трябва да си психотерапевт на всеки един човек в семейството ти, особено, както казах в началото на видеото, на майка си. Когато си момиче, когато си най-голямото момиче, майка ти рано или късно започва да се опира на теб за някакви неща, защото ти си като единствената жена, голяма жена в семейството и започва да ти иска съвети за кариерата, за живота, за приятелките си. Или не да ти иска съвети, просто да споделя с теб, защото нормално е малко или много да се станете като приятелки. Не мисля, че е нормално майка да ти е най-добрата приятелка. Нали? Това са някакви такива роли, които не трябва да се запълват от родителите, но е нормално да се станете до някъде приятелки с майка ти. И съответно то започва и тук да се губи това усещане майка-дете, защото трябва да даваш решение. Същото е с малките ти братя и сестри. Ако те имат проблем, примерно, ако някой ги тормози в училище, вау, ти ще убиеш този човек. Просто ще отидеш, ще го разкъсаш с зъби ногти. Аз може да съм сладко момиченце, което носи розово и е тук с една тениска с сърчица, но ако знам, че някой прави нещо лошо на сестра ми, на този човек ще му бъде разкатана фамилията, просто той ще се запознае с нова версия на мен, която не мисля, че някой изобщо познава. Също е и за родителите ми. Ако чуя, че някой говори нещо лошо за родителите ми, аз може да го казвам от време на време, да. Аз имам право, защото съм главният човек в това семейство. Аз съм ги отгледала. Обаче ти, като страничен човек, по-добре да имаш само уважение за всеки един човек в това семейство. Даже тази моя страна мога да свържа с Неста от Дворовете. Който е чел Дворовете, знае, това е много ясна характеристика за голямата сестра, Неста. Макар че тя има други пък характеристики, които не са много типични, затова не я сложих между другото в началото на видеото. Иначе доста хора предложиха, като качих в Инстаграм, че искам пример за големи дъщери от поп културата, предложиха Неста, но не я сложих, защото
Там пък Фейра взима една друга роля, защото Неста има едни травми. Но пак е много интересно като психоанализа. Много обичам да анализирам такива неща. Трябваше да следвам една психология. Ще взема да запиша някой курс, много ми е интересно. Даже следващата ми точка е: познаваш се невероятно добре и нямаш нужда от психолог, защото ти си психолога. Защото се е налагало да анализираш всички тези хора отново, за да си people pleaser, за да помагаш на семейството ти, да се справя с споровете, да помагаш на сестра си, ако има някакви хора в училище, които не я харесват, ако има лоша оценка, че ти толкова много различни ситуации разчиташ и си разчитала през живота си, че сега, когато ти имаш нещо лошо в твоя живот се случва, ти веднага можеш да си поставиш диагноза и веднага ще разбереш: аз се чувствам така, защото имам някаква травма, аз знам каква е тази травма някъде в миналото и това ме кара в момента да се чувствам така. Добре, знае, че трябва да отида да я преработя тази травма. Чувала съм, между другото, че големите дъщери или така този тип хора с тия характеристики са кошмара на психолога, защото те имат всички отговори и психолога просто трябва да ги накара да отидат да работят върху тая травма, дето те вече са намерили. Аз един път ходих на психолог в университета и бях си го запазила преди няколко дни, като влязох в кабинета. Първото нещо, което й казах е: аз всъщност вече нямам проблема, за който си бях запазила този психолог, защото през последните няколко дни си го обмислих и го преживях. И сега не знам защо съм тук. И през цялото време седях и говорих сама и обяснявах на жената как съм си преработила там проблема и травмата. И последното, което съм се записала тук е, че можеш да разчиташ хората, техните намерения, характери, но това мисля, че вече го казах. Следващата шеста част от характеристиката на синдрома на голямата дъщеря е това, че ти си невероятно разбираща. Например, в моето минало, какво се е случвало. Ако някоя от приятелките ми беше решила, дали окончателно в живота си или за този конкретен момент, че е бисексуална, тя винаги идваше, това се е случвало неведнъж, първо при мен. От всички хора аз бях човека, на когото се разкрива това нещо, защото ти от идеята си винаги към всички да си мила, да си people pleaser, с никого да си нямаш зъб. Ти си станала толкова разбираща, че си готова да приемеш всичко. До ден днешен аз някой път се усещам как се опитвам да съм толкова политически коректна за всяко едно нещо. Примерно да не казвам на жените с цикъл, да не казвам всяка жена има цикъл. Ами всеки човек има цикъл, защото има хора, които не се определят като жени, но също имат цикъл. Че някой път дори не сядам да си помисля какво е моето лично мнение за тази ситуация. Просто гледам да съм политически коректна. Следващата част от характеристиката е това, че ти си работохоличка. Може да работиш цели дни и нощи, само и само да си постигнеш целите, задачите, всичко в календара ти трябва да се чекне. И най-важното, не можеш да си почиваш, ако не е свършено всичко друго, което ти имаш да вършиш. Ако не си свършил работните задачи, домашните задължения, не си взела сестра си от училище, не си я закарала на английски, не си спортувала, не си направила медитацията си за деня, не си измила чиниите, всякакви такива неща, не може да стоиш и да лежиш на дивана на обяд, примерно в събота. Ставай да чистиш. Ако си изчистила, добре, тогава може да седнеш, но не може да сядаш преди да си изчистила. Някой път дори гледам по-малката ми сестра как стои и си гледа телефона, примерно в събота, докато всички в къщата стоят и чистят, и си мисля, как въобще имаш наглостта и смелостта най-вече да го направиш това нещо. Мен ме е страх да седна, когато някой в къщи прави нещо, защото трябва винаги да се работи. Това ми е толкова внедрено в главата. Като работохолик, естествено, в училищна среда и в университетска, може би дори в работна, ти си лидера във всеки един проект. Това при мен не се отключи в училище, както казах, там бях малко заспала. Но вече в университета аз винаги бях толкова лидер. Ако някой не си върши работа, просто може да дойде да се разправя с мен. Даже холандците бяха много потресени, може би, защото аз малко съм си вкарвала тук и от балканското така рязко, честно. И съм им казвала, добре, ако няма да работиш в тая група, отивам, ще говоря с учителя, просто ще изгоним. Окей ли е така? Няма да те носим на гърба си, защото всички трябва да работят по-равно. Може би дори мога да кажа тук, че може би големите сестри ще са много добри менеджери, защото те обичат да менажират всичко в живота на всички. И това лично го намирам аз в себе си, като работохолик. Не мога
лесно да седна да си почина, обаче когато седна да си почивам, толкова се откъсвам от работата, че забравям буквално какво работя. Това е като някакъв друг свят, почивката за мен. Много, много е странно и после много трудно се връщам обратно на работа. Преди това се случваш с училище. Номер 8. Приемаш винаги всичко на сериозно и просто не можеш да седнеш, да си почиваш, да си чилваш, да се забавляваш. Примерно, не може да седнеш да гледаш забавни тиктокове, да се смееш на някакви неща, защото трябва бързо да ги скролнеш, понеже по-хубаво е тиктока да ти е с личностно развитие, да не гледаш някакви такива тъпи мемета прекалено много. Нали, сега от време на време може, но нека това да не ти завзема целия живот. Някой път дори излизам с приятелките ми и аз не мога да стоя на кафето и да си говоря с тях и да си почивам. Стоя и си мисля, сега какво имам още да направя, тук за работата нещо има и да свърша. Сега като се пребера, еди си какво. Много неприятно, наистина. Мога да дам директен пример, още един. Пътуванията за големите дъщери не са забавно приключение, те са работа. Защото ти трябва да направиш по часове какво ще се случва, къде ще ходим. Нека сега да видя в този град, в тази чужда държава, как работи транспортната схема, да изкарам карти на всички. Аз дори им ги събирах, като бяхме в Холандия, да ги държа в моето портмоне, да не си ги загубят картите за градския транспорт, защото иначе какво ще правя? Ще ми замине целият план. Ще трябва да плащам глоби, да се оправям с холандците, да се чудя как да наредя всичките неща. По-добре ми ги дайте тези карти, за да мога да ви ги раздам после, като излизаме пак от автобуса, да се чекирате там на устройството. По-малко главоболия ще имам по този начин. И даже един път нещо бяхме изпуснали един автобус и аз толкова много се стресирах, защото ми отиде цялата програма и не само това. Разочаровах себе си и естествено и тях. И последното, което съм се записала. Единственото нещо, което искаш от хората около теб, не са съвети. Защото ти имаш всеки един съвет вече в главата си. Всяка една ситуация си я разнищила. Познаваш всеки един човек около себе си из основи. Затова не ги искаш тези неща. Ти просто искаш разбиране. Да бъдеш разбрана, да бъдеш видяна. Когато имаш някакъв проблем, искаш просто да има човек, при когото да се чувстваш толкова комфортно, че да можеш да му разкажеш за всяко едно тъмно кътче от душата си, защото принципно не говориш за тези неща, защото не искаш да разваляш настроението на другите хора, не искаш да им предаваш от своята тъжна енергия, макар че като всяка една щупена дискотопка ти имаш такава, естествено. И когато намериш такъв човек, искаш просто той да ти каже: разбирам те, разбирам това, което казваш, да, може би не съм се чувствала така, но наистина те разбирам. Ей, това за мен е по-силно от всяко едно нещо на света, всеки един тип подкрепа. Просто някой да дойде и да ми каже: разбирам как се чувстваш. Разбирам защо, примерно, до ден днешен ти е трудно да пътуваш, защото са ти се случили такива и такива неща, като си била в Холандия. Разбирам защо си такава обсесивна откачалка по личностно развитие, защото си голямата дъщеря. Просто искаш да можеш да се отпуснеш максимално около хората, около теб, и поне веднъж те да те разбират така, както ти се стараеш ежедневно, постоянно, през целия си живот да разбираш тях. И това ме води до последното нещо, което не е част от характеристиката на голямата дъщеря, ами по-скоро са моите думи от сърцето ми към всяка една голяма дъщеря, която гледа това видео, стигнала е почти до края и се е видяла в нещата, които казвам. Основното нещо, което искам да научим, направо ще се го чета тук от лаптопа от сценария, е първо да си почиваме, да се забавляваме, да се отпускаме така по течението и да се наслаждаваме на това, което ни се случва тук и сега в нашия живот, без да се съмняваме, без да си казваме, че сме имали друг сценарий за живота си, друг план, че това и онова се е провалило, че сме си представили нещата по друг начин, защото е окей. И щом всички хора могат да съществуват някакси и така по течението, значи и ти можеш. Иска ми се да можем да балансираме работохолизма с здравословните рутини и да се научим да преработваме емоциите си на време, да ги споделяме с хората, за да не рухваме постоянно във всеки един момент, в който светлината изгасне и ние от блестяща дискотопка се превърнем просто в счупено огледало. Вярвам обаче, че всички тези неща се случват, да, и заради теб, но и заради хората около теб.
Ако около теб има хора, които истински искат да те познават и да те разбират и са готови да чуят това, че ти не искаш съвети, ти искаш просто да споделяш какво те мъчи в момента, живота ще ти стане много, много по-лесен, защото, както казах, за мен, за голямата дъщеря, най-важното нещо е разбирането. Ако тези хора са разбиращи, те много лесно ще разберат, че ти ще започнеш с времето да им казваш не, че ще трябва да вземеш малко от техния товар, нали, от раменете им и да си го сложиш на твоя. Обаче вярвам, че хората, които ни обичат, с времето ще свикнат от време на време да им казваме не, от време на време да вършат своята част от нещата. Аз сега възпитавам сестра ми, че трябва, след като вече е светло, нали, навън така малко по-късно, да започне да ходи на английски сама и тя много трудно го приема и на мен ми е толкова трудно пред това сладко личице да бъда твърда и да кажа не, ти трябва да ходиш сама. Просто защото толкова ми е гадно, толкова искам тя да е щастлива. Обаче знам, че трябва и аз да съм щастлива при положение, че този английски през цялата зима тук ми пречи на работния процес, защото трябва да си прекъсна работа, за да я заведа. Трябва да сложа себе си на първо място и да кажа не, Хани, отиваш сама и ще се научиш. Другото нещо, което много искам за големите дъщери е да излекуваме детето в себе си, да се научим да играем малко повече в живота си. Аз дори си купих някъде и там е една книжка за оцветяване съвсем скоро и може би виждате, че тук е моето... Това е прерийно куче, между другото, това животно се казва така, да, има такова животно. Той се казва Бобчо, бях си го взела от една екскурзия в 9-ти клас в Австрия. И до ден днешен това си е моята играчка. Аз я мъкнах навсякъде, в Холандия беше, в София беше, когато бях на стаж. Това имам предвид да играем. Просто да не приемаме живота толкова сериозно, да се наслаждаваме на някакви неща, на които може би сме се наслаждавали, когато сме били деца, защото е било нормално да сме деца много по-дълго време, отколкото сме били. И нали ние не сме били деца за дълго, защото са се появили по-малките ни брати и сестри. И последното, което го пожелавам, може би най-силно на всяка една голяма дъщеря и също така на себе си, защото смятам, че това е нещо много необходимо в живота ми. Пожелавам на всяка една голяма дъщеря да си намери един партньор до себе си, който да може да вземе целия контрол, който тя държи в ръцете си, да вземе това постоянно напрежение, изтягане и тази проверка дали всичко в живота върви както трябва и това, че трябва винаги да си щастлив, винаги да си на време, навсякъде на правилното място, всичко да е окей. И просто този човек да носи част от този товар. И да можеш ти да си като дете, все едно около него, не баш, защото тук пак се получава някакъв такъв проблем, естествено, във връзката, но да знаеш, че когато си с този човек, никога няма да ти се наложи ти да шофираш до някъде, защото, нали, цял живот ти си шофирала наляво и надясно, защото като голяма дъщеря, естествено, че си се научила да шофираш по-добре от майка ти. Естествено, че и твоите приятелки ги разкарваш те наляво надясно, защото понеже си искала да се научиш да шофираш, си станала много добра шофьорка и си по-смела и тът. Искам да има човек до мен, за който аз да съм пасенджер принцес. Никога да не мисля повече, като карам колата до такава степен, нали, къде отивам, какво се случва. Не искам да мисля, когато ходя да пътувам, да изграждам такъв план подробен. Не искам аз да съм човека, който организира срещите и менажира всяко едно нещо в нашия общ живот. Не, че не бих го правила, не, че искам някой да ми казва постоянно, айде сега тук отиваме, аз съм го организирала всичко, но поне отчасти. Смятам, че това просто този товар, премахването на този товар от нас е толкова лечебен. Просто си го представи, че за момент можеш да се отпуснеш и че до теб винаги има човек, който може да направи нещата, що годе толкова добре, колкото теб. Във всяко едно отношение. Това е толкова освобождаващо. Аз дори го усещам винаги в тялото си, като си го представя. Просто ставам лека и нямам търпение това някой ден да се случи. Това е един задължителен елемент за мен в една връзка, вече като говорим за връзки, да се чувствам в безопасност. И това е нещо, което съм чувала от родителите ми, обаче те според мен го казват за съвсем различен аспект. Според мен въобще нямат това предвид, естествено, като по-малките деца. Просто ще е чудесно да знаеш, че някой те защитава, гледа гърба ти и че ти си като по-малката дъщеря за
този човек. Не го приемайте, нали сега много буквално, да не става извратено, да мисля, че разбирате какво имам предвид. Това беше края на това изключително дълго видео, или по-скоро да кажа подкаст. Благодаря, че дойдохте с мен на кафе с Тонка. Ако ви е харесало видеото, ако сте се почувствали докоснати по някакъв начин, не забравяйте да дадете палец нагоре, да се абонирате за канала, да ме последвате във всичките ми други социални мрежи, има линкове долу в описанието. Ако обичате да четете книги, да влезете в книжния клуб, и ако имате нужда от съвет за личностно развитие, за закона за привличане, за изграждането на цели, на мечти, манифестиране, създаването на мечтания ви живот, можете отдолу от описанието, също има линки за това нещо, да се запазите едночасова консултация с мен, в която да ви разясня някои неща за манифестирането, ако не разбирате. Благодаря ви, че гледахте. Изпращам много, много, много любов към всяка една голяма дъщеря, която гледа това видео. Вярвам, че ще успеем и няма да се провалим, защото отново всички тези жени са го направили. Тейлър Суифт, Селена Гомес, Дафни от Бриджертън, Катни Сейвърджин, ултра идолката ми. Очевидно както за успехите в живота, така и за психичните травми, защото тя има много. Добре, спирам видеото до тук. Имайте хубав ден!